не съм пробвал марихуана или някаква друга дрога. Какво става, хора? Казвам се Илиан. То почна. Аз съм Флора. И да. И днес сме се събрали да направим едно предизвикателство, не знаем, не съм, знаете какво е. Ще отговаряме на въпросите на... Мистериозният човек. На мистериозният човек, добре, не иска да си каже името. Те ще отговаряме на въпроси така, тъмън, ние сме долу реднови ютубъри, двамата, и не съм правил видео, в което се представям точно кой съм, така че от това видео ще разберете някои неща за мен, някои неща за нея. Последвайте Цвети в YouTube, ако искате, и в Instagram, ще има линкове долу в описанието. И така да започваме, викам аз. Не съм лъгал за възрастта си. Постоянно. Кой не? Като бях до 18 годишна, винаги ми се налагаше във всички социални мрежи да пиша, че съм над 18, защото никой не искаше да си пише с мен. Милата. Ами аз общо взето, това е грешка, не го правете, въпреки че всички така правят днешно време, обаче почнах да ходя по дискотеките още от 14 годишен, което в нашия град всички в момента правят така, даже има по-малки деца, което не е редно, по принцип не е хубаво да не са толкова затегнати мерките, обаче постоянно лъжих, че съм на 16 и те мисля, че знаеха, че лъжат. Чакай, това се брои за лъгане за възрастта, така ли? Ами мисля, че да. Ти де факто казваш, че си на години, които не си. Във всички заведения, които съм видели, ти на 18 ли им си? Да. Добре. Как? Разбира се. И да, общо взето в социални мрежи, като си направих Facebook, бях на 80 и няколко години. Не съм unironically харесвал да правя мюзикли. Аз постоянно. Като стана дума. Последвайте ме в мюзикали. Инстаграм ми е Флора Стратиева. Не, това не е Инстаграм. Името ми в мюзикли е Флора Стратиева, може да послушаме тук. Да. И да, аз като цяло съм много добра. И смисъл... Не съм се напивал толкова, че не съм помнил какво съм правила. Сериозно? Напивал съм се толкова сериозно, но си спомням всеки един момент. Помня на миналата нова година пих 5 вида алкохол или 6. Сега ще кажа какво точно пих. Пих водка, уиски, бира, вино, шампанско и мента. 6 вида алкохол. На миналата нова година. Това беше най-ужасната нова година и най-ужасният ден в живота ми. След това спах с един кашон и на 15 минути се борих да повръщам в него. Беше ужасно. Но си спомням всяка една минута, което е още по-гадно, защото си спомням всичко, което съм преживял. И беше гадно, обаче случи ми се и... Горки. Ами на мен ми се е случило на рождения ден на двете ми най-добри приятелки. Те си знаят, шаурат. Беше много гадно, защото имах 24 часа махмурлук, да. И буквално майка ми, прибирам се вкъщи и майка ми забелязва, че съм в такова състояние. И аз бях какво, баба, много ми е зле, ужасно е. И цял вечер бях повръщала, вече нямах нищо в корема си, така или иначе. Тя ми казва, добре, легни, затвори си очите и заспи. И аз съм някакво, да, ама като си затвори очите ми се вие свят, не мога, ужасно е! Аз като се прибрах и бях в такова състояние, не ме болеше глава, обаче пак беше така, ми се виеше свят. Всъщност не ме е боляла глава от пиене да чукам някъде, къде трябва да чукам. Не знам и аз, но мама беше някакво като Билко, ти се излагаш, аз на твоите години, ако знаеш колко повече съм пила. Мама е прекрасна майка, между другото. И тати беше някакво като ми се караше и тя му се скара на него, че ми се кара на мен и беше някакво като ти на неговите години не си ви ги правя тези глупости, бе, здравко! Аз за смутаняк ли съм се омъжила, бе? Аз просто съм не си спомняла, защото буквално това е единственият случай. Не си спомням нищо след момента, в който пих. Явно съм пила много и водката не ме обича, и аз не я обичам. И на следващия ден бях толкова се филмирала, на всичките си социални мрежи бях качила снимка, която беше кажете не на алкохола и такива глупости. И този човек не пие, starting day one и такива глупости. Аз от тогава не съм се напивал, между другото, от както става. От просто ти държи спомен. Да, така че трябва да ви се случи веднъж, за никога повече да не искате да се напивате. Да. Не съм се рибвал толкова силно, че всички да ме чуят. Не си? Не си спомням поне, смисъл. Още от малка майка ми винаги е била като не се ориквай публично, това е толкова гадно, в смисъл гнусно и аз не знам, винаги като ти дойде, аз просто го задържам, така че да не се спомня. Аз не задържам лоши неща в себе си. Философията на живота.
Случвало се със сигурност в клас, обаче много мразя хората като се оригнеш и се едно кой знае какво и ти си някакво. Какво прави? Той се оригна! Ти току-що съсипа живот. А дали да го разкажа? Добре, във втори клас се случи така, че някой явно се беше изпуснал или нещо подобно. Добре, да си го кажа, беше пръднал в час. И госпожата буквално каза, че целият клас ще е наказан и започна да мирише задниците на всички ученици, за да разбере кой пи. Не съм ял много странно ястие. Странно, какво значи? Предполагам, че съм. Яла съм корейски и нигерийски... Мога ли да го... Да, нигерийски неща. Нигерия. Да. Не съм пал по столбите. Какво? О, Падал. Предполагам. спомням си. Значи ние поне живеем в много странна къща в Габрово, живеем в много странна къща. Има 13 стъпала, които са почти отвесно надолу. И ми се е случвало, понеже вратата ни е дървена, с дъски, случвало ми се да излизам на двора с дъските барабаро. Да. Аз един път паднах по стълбите и майка ми се смеше. Не съм се преструвал да говоря на език, който не знам. Да. Случва ми се, когато отидеш на ресторант, в който има субстанции за пушене. Казвали са ми, че ако говориш на друг език и може да поръчаш по-лесно. Не съм се губил, докато съм бил навън. Да. Постоянно. О. В втори клас се случи така, че бях в мола с майка си, обаче тя беше с някакви нейни приятелки и буквално аз не ги слушам какво си говорят нон-стоп. И беше ми скучно. И аз влизам в асансьора, защото реших, че една от нейните приятелки беше в асансьора. И влизам вътре и съм, това не е приятелката на мама. И някакво се обръщам и гледам, че мама и приятелките й са пред вратата на асансьора. И те бяха някакво като какво, къде тръгна и буквално асансьора ме спря на 3 етажа по-надолу. И аз започнах да ги търся из целия мол, обаче бях малка във втори клас и изобщо не знаех какво правя. И знаете ли какво реших? Моята гениална идея беше. Тогава май не си бях взела телефона или нямах батерия или... Втори клас нямам идея да съм имала. Аз имах един. Имах телефон, но не ми беше някакво като да го нося навсякъде и такива неща. И буквално реших, аз ще отида на паркинга и ще намеря колата. Те ще ме търсят, може би 1-2 часа и ще се откажат и ще си отидат до колата. И това беше моята идея, че мама все някога ще дойде до колата, така че... И стана ли така? Не, всъщност тя не дойде до колата. Аз, докато отидох в паркинга, една нейна приятелка ме беше видяла, но то не беше в самия паркинг, беше като един коридор. И тя ме извика, и тя ме заведе при мама. И се приближавам към майка ти и очаквам да се получи един от тези хубави моменти от филмите, но също така ти има ум, нали си бе? И започна да ми крещи. Всъщност това наистина се случи. Мини един път с един приятел бяхме, понеже живеем близо до Соколския манастир, извеждахме кучето и решихме, че минем по един пряк път, който не знаехме, обаче бяхме сигурни, че този пряк път го има и съществува и беше късно вечерта зимата. И ние тръгнахме по този прекия път и се загубихме. Въпреки, че беше само на... Обаче кучето ни изведе и всичко беше наред. Въпреки, че аз се бях разревал тогава, бях много малък и бях много разстроен. Защото нямах телефон и беше тъмно и нямаше обхват и да. Не съм бил в неловка ситуация на публично място. Всеки път, като снимам навън, имам влог от летището, където съм буквално като... И така, хора, здравейте, аз съм Флора. Падал съм на публично място и всички гледат теб. И ти си някаквото... Извинявайте, че паднах и ви отвлях от вниманието. Не съм имал кринж мечти, когато съм бил малък. Какво значи това? Какво ще рече? Знаеш ли какво е кринж? Знам, обаче какво имаш предвид по-точно? Той отиде да учи в Америка, естествено, че знае какво е кринж. Някакви глупави мечти, си мислиш, ще става супер... Да. Да. Като малък мислех, че ще стана магиосник. Майли Сайръс! Като малка мислех, че ще стана новата Майли Сайръс. You get the best. Аз пък като бях малък и бях убеден, че стана магиосник. Даже, гледах това филмче Аватар, ако го знаете. Аз реших, че магиосниците от Waverly Place. Да, и това също съм гледал. Хари Потър съм гледал. Гледах Хари Потър, магиосниците от Waverly Place и Аватар и бях убеден, че ще стана магиосник. Всичко на Дисни. Аз бях убедена, че ще стана най-новата актриса и певица в Дисни, при положение, че аз не мога да пея. Но аз викам, това не е важно, те ще ми го обработят малко с аутотюн. Не съм пробвал марихуана или някаква друга дрога. Просто пробвах, в смисъл, просто исках да видя на какво има вкус, не ми хареса, задавих се и това е историята на моя живот. Аз просто бях на този купон, който вече споменах на рождения ден на приятелките ми и тогава не бях яла 24 часа,
Също така бях пила страшно много алкохол и реших, че ще е добра идея да пробвам за първи път в живота си, в смисъл да пуша някакво солидно количество марихуана. Не е солидно количество, аз дори не си спомням, аз исках само да пробвам. Обаче се случи така, че нищо не си спомням и това беше най-ужасният алкохол в живота си и после никога след това не съм пробвала и не ми хареса. Да. И да. Аз пробвах само един път, в смисъл един път се дръпнах, задавих се веднага, защото те ми казаха, че трябва да направиш така. Съм, не съм, unironically, харесвал песен на Джастин Бибър. Еми, като излезе Babe, беше си голям хит на времето. Аз Джастин Бибър разбрах, че съществува като влязох в гимназията. Ти си разбрал точно когато той праде популярен. Кариерата просто... Аз живея на село и в Габрово, там не достигат, поне до мен не достигат такива вести. Добре, сега идва странната част. Не съм гледал порно. Ако искате да видите другата част на това видео, отидете в моя канал, пише се Флора. Ще има линк долу в описанието. Ще има линк долу в описанието, да. Ако искате да ме следвате на друго място, освен тук в YouTube, може да ме следвате в Instagram, който ще е тук над главата на Цвети. Така. Ако искате да следвате не в Instagram, ще има линк долу в описанието. И да, това беше всичко от нас за сега и ще се видим в следващото видео. Чао! Чао!